И така, здравейте отново, аз съм The Darkness BG и нека започваме. Нека да продължим нашия survival. Значи, това, което намерихме там, долу, не знам какво е, но ще трябва да проверим. Хайде да видим. Само се моля да не е спаунер или нещо подобно. Нека да видим. Oh, fuck, spawner! What the fuck? Леле, колко много зомбита. Лече. Вижте, какъв късмет изкарахме. Там да има хубави работи в честа. Може има айрон или нещо подобно. Така, други зомбита има ли? Това е пещера. Как си знаех? Уха! О, да! Айрон броня закон, седло, редстоун. Това е доста голямо. Още го разгледам. Но не сега. Мисля друга работа. Да. Айрон броня закон. Това за какво съм го направил? Много съм прост. Така, 3 пшеница, 1 хляб, 1 барут, 4 такова и това. Трябва да направя друг чест. Това е двоен чест. Е така. Yes. Един стана оле, да. Стана един, супер. Нека... О, дървото е пораснало. Чакайте да се направя на брадва, защото... Тук ще става мазало. Трябва да ходя за дърва. Къде ме е дървото? Още пръчки. Брадва. Това е една хубава брадвичка. И ще направя една каменна лопата. Да. Пата, защото тая дървената просто мъки. И да. Тя ще остая редстоун, дървото, торчите. И да, няма си правя нов меч. Защото това смъки. В смисъл няма какво да го правя. И няма, като се намеря айрон, няма какво да схабя айрона да се правя кирки, като имам си камъки. Не кирки, но такива. О, каква голяма бора. Оцелил съм местото. Да. И нека да вземем дърво. Да, тук една кокошка така ми се прави на умна. О, супер, супер, супер. Яйчеца. Още едно яйце. Това е... Браво, кокошки. Само да не се изгубя. Не става да се изгубя. То ще стане много тъпо да се изгубя. Представяте ли си? Да така се изгубя и да не знам къде съм в тази голяма гора. Ще е бати фейл. Съм 3 левел. Супер. Трябва да намерям айрон, диаманти. И този епизод мисля да пая. Лично в този епизод. Опа, що мишката нищо? Е така. Да, така е по-яко. Да, ето. Трябва да се направя фермичка. Да. 7 дърво, тишер дърво, сега ще стигнем. Да, спаунера. Това е да намерихме айрон броня, това е супер яко и седло, можем да си яхнем. И да, да си изпека пилетата, опа. Ето чаркол да се освежа вътре. В това нещо.
И да, няма да ползвам ексери и да разни работи, просто тъпо ще е. Няма да си засея още тръстиката. Да, мотиката да се взема. Да. Губише, бе. Викам. Тук ще е градинката. За сега няколко дни тук ще съм. В смисъл да се здобия с повече дърво, защото това дърво е малко и... Да, разбирате ме. Или не. Някой да. Просто ще почна да се правя къща. Изведнъж ще ми свърши да е дървото, като... Супер яко ще стане. Уха... Доста фенсове ще станат. Боже. Да, ще направя още. Има още един. Така, това е за... Това. За нашата фермичка. Тук. Саплинг. Ди се изпадали, така е верно, Аз това съм. Да. Сега много са дразни, защото ако имаше... може би... значи... Ако имаше айрон, беше ще е супер яко. Така, тук ще ми е фермата и пак се стъмня. Трябва да убия овце. Боже. Тъпо. Тъпа работа. И да... тук пеках пилета. Сега взимах ли? Да. Леле, нощ е вече, много става нощ. Трябва сутринта. Ранна сутрин. И тия букуци. Трябва да се направя между другото чест за букуци, защото... Не искам в чест вече да има букуци. То чест ще... ще... Така, долу така. Ще букуци, това няма да е букук. Значи ще изнеса това. То дърт, те пера, това. Това да се стои, това. Чакайте да се потредя дървото и така. Тук ще са работи. Да. Имам кофе между другото, това е много добро. И така, да ме е по-подреден честа, да не са някакви неизподредени честите. Тия работи ги набутвам вътре, защото... Оп! Дървото ни е букук. Какво правя? Да. Тия яйца ще ги пазя. Може да си направим точно какво правя. И аз тук с това меч. Да се подредя инвентар, защото... И трябва да имам овце. Да. Боже, трябва да спря чаркол. През това време. Чаркола го правя, за да се направя торчове. И деда да копая. И този епизод, даже знам как ще казвам. Копане. Или пък мина. Нищо подобно. Хайде. Последния чаркол. И до 20 торча ще ми стигнат. 24, бърках се. Опа! Така. И да се направя още една кирка. Къде камъка? Да се направя още една кирка, защото докато
изкопаем, ще се изхъби просто. Не обрадват те така. Тия семена не ми трябват. Всъщност, да, трябват ми, но... Така ще сложим... Аре, с брадва няма ми трябва. Потретихме си инвентара. Сега, айде, нека да купим от тук нататък. Ако намерим нищо, ще е много добро. Копаме. И целта ни ще е да убием Ендър Драгона. О, Айрон, супер. Това да е достичка. В смисъл, аз имам кофа. За фермата ще ми трябва. И да съм Айрон, супер. Ще мога да направим меч и кирка. За другите работи просто няма смисъл. Примерно за мучката и за лопатата. Никакъв смисъл. От камък са... Няма смисъл да прави да си хабя айрона за разни глупости. Като примерно това. Още айрон, Никол. Това е супер. Супер. Оп, ще слагам 2 торча, бе. Аре, кол. О, да изкопаем айрона. То са... не. Мислих, че е 2 айрон. Не ми се случило да отивам да копая, намирам айрон. О, 13. И такъв си копая айрон и знаеш, нали, си намирам айрон. И такъв си, тъмън ще го копам и копая около него. Обаче няма нищо, само едно айрон. И викаме, бас тъпто. Дойдах до тук заради едно айрон. Колко кол имаме? 16 кол. Чайте си оправим шката. Добре. Мисля да продължаваме напред. И да. Чакайте между другото да изключа с текстчър пака. Така по-яко изглежда. Тая кърка вече ми е на червено и ще трябва по-на другата. Хей, искам айрон. Колко айрон става? То 13, аз колко... още айрон. Супер. Тази поредица мисля, че ще стане много добра. Не аз така мисля, не знам за вас, които ме гледат. И да, 18 айрон, ще трябва да се направя броня. Само първо да събера още айрон. Да, сега ще ми свърши кирката и да, като казах, свърши ми кирката. Супер, чакайте малко, аз взех ли... не, добре. Ако се отварям тук в инвентара, се едно. Да, торч. Да, между другото, не знам, що ме лагва. Преди като снимах не ми лагваше, сега нищо... Не знам. Не знам, що много лагва. Направо... Аз играя в момента с 10 FPS. Ох, боже, не мразете. Пък съм си го ограничил на 30. Не знам що. Значи... Оп. Да, бе, ще копая с торч. Да, то вече сигурно е станал ден и да, стига толкова копане. В смисъл, не ще купам още. И в другия епизод ще направя фермата, защото сега съм се зарекал да копая изцяло в този епизод. Няма точно целият епизод да копая. Да, може да го целият епизод да копая, но едва ли. Коста! Не знам нищо в настройките ми, какво е, не знам. Направо. Това. Боже. Това що ми е включено,
Още айрон. Супер. Ко? Едно айрон ли? Да, ето така става. И това е... Опа, чувам паяк. Чакайте, взем да видя дали е станал един. И да, ще ви спестя копането. Да, сериозно ли? Това кон ли е там? И това са зомбите. О, трябва да имам. 19 айрон. Айде да правя още малко. Да, то след малко ще ми свърши кликата някаква копа. Трябва да се правя много. Ако съм купал, вали да купех. Но чувам спайдър. Това е много тъпо. Ако намеря още един спаунер и ако влезна и ако ме убият. И да, в момента съм на shift, защото ако случайно под мене, случайно има лава, направо ще се убия. Само се моля по този айрон да няма нищо, да няма мина някаква. Да, сега е тук. Да, имам също айрон. О, добре. Така 28 айрона да изкопахме. И няма да е това край на епизода, ако си мислите това. Какво стана, какво се бъднах? Опа. Нека се изкачим до прекрасната ни къщичка. Да, ден е вече. Мисля, чакайте да се сложа, да се пече айрон. Така, това, друго кабелстоуна. Охо, 300 кабелстоун, супер. Сега, тая кирка вече ще умре. Да, ще я сложа и тук при куците и бакълците. Така тук, това няма да е бакук. И 8 семена. Трябва да отивам да вземам семена. И точно, оп, остана, бе. Нещо ми се бъгна вратата. Кой е това? О, коне! Коне, трябва да се опитаме един. Трябва да се опитаме, имам железна броня. Супер. Това много се радвам, че ще го заснема и ще го видят хора. Това е право богатство. Съм и тук така лагва. Това ще пия дъжд. Оф, хора, ще спрат да пия дъжд. Какво стана, бе? Нищо, клавиатурата ми спря да работи. Мисъл копчетата. Ай, бързо. То черния кон макев много. Сам ни паде тъпата вода, че ще бия тебе. Точно тебе. Какъв хубав кон. Я, другите. Не. Фък, крипър, е. Сам да гледам да не дойде към мен. Не отивай към там. Тъпси. Тъпкон. Оп, остана, бе. Свърлима. Чува там, бе, тъпкон, бе. Мале. Само не ми заливай конните. Майка, че ще еба тъп крипа. Съжалявам за нечестната дума. Ге! Мале. Зомбак тъп. Много яйца тук, бе. Тук направо... Трябва да кръстя някой епизод и яйца. Даже е яко. Аре, качва се утре. Аре, бе! Тъпком. Айде за обучай, ма, гей. Сега ще бутни в тази дупка и постарал скарвам 5 часа. Аре, бе! Мале, тъпком. Чакайте през това време. Оп, приячвам. Ще го направя на английски. Повече макив на английски. Аре, сега кон. Аре, бе, конче, заобичай, мале, майка му стара. Yes, заобича. Остана, бе, се. Нали му заобича? Седлото, слагаме му.
И ес. Къде беше къщичката? Да не се сгубихме. Не ще чеш. Крипър. Махай се, тъпо животно, махай се. Къде не беше къщата, Сгубихме се. Ето е. Сам тъпия крипър да не напреследвач. Спрям се там. Добре, това ще ме е за коня. Оп. Не. Тук ще ме е за коня. Няма да излизаш. Ес, опитомих се кон. Този епизод ще така, ако не. Така съм да мисля. Да, торчовете да си оставя, меча ми. Трябва да убият от крипър. Може да ми дойде в къщата и да уби тъпия кон. Той си плува в басейна. Не гърми! Фък, поне гръмна във водата, но ми взе много демидж. Трябва да ям. И сега ме нападне някакъв скелет, просто ще ме уби. Какъв шанс да оцели. И трябва да ида за вълна. Айде бе, сега ме пичили са. И да, ще направя броня. Чаквам този момент. Каска. Панталони. И имаме броня. Трябва да се направя само един айрон, нече на айрон килка. Ето ес! Имам си вече броня. Имам си... Всъщност да, гати интересното. Моя кон... Съжалявам, съм малко болен. Моя кон има айрон броня. И аз целият ми сет е с айрон броня. Той е моя кон. Те как се соча коня. Не го соча. Какво стана? Ще издем малко паржоли. Яш. Да. Опа. 2 айрон. Едно айрон няма да ми такова караш, направи меч само. Чакай, аз качели в честа за букуци имах пръчки, Имах ли? Да, имах. Честа за букуци... Да, правя си го, защото просто... Ес, бе, целия съм файран. Яко. И да, мисля, че този епизод стана много дълъг. С оставя айрана. Да, трябва да се направя фермичката. Да, тук коня ми се намести всяпак. Няма друг избор. Как ги забелязахте с кони? Как дойдаха при мене? Този е хубав, но... Я да му видя малко това. Да. Това ме е живота тук. Яко. Много от моя страна. Сега ще излезна, трябва да чупя. Само тъпя кон да не излезне. Ако се обиждам кона не е тъпа, значи колко съм тъп. Защо и това? Айде, така. Тук ще се влиза. Да. Фената. Що не мога да пиша, какво стана? Не знам, нещо се бъгна. Мисля, че знам за кое. Тогле, дом, фал. И направо много маниери този дъжд. И ми лагва и заради него и не ме развижда. Какво стана, нищо. Ме зацепи явно какво. Не знам, не мога да се движа мишката. Даже тя горе долу да лагва. И ес как се изва. Такова слънцето. Сега има гьолове. Сега кофата.
Вземем кофата. И в следващия епизод, може би, или пък не, ще направя къщичка. Да, сега... Докато тази има много да. Просто... Какво направих, бе? Това е заради тъпия лак. Не знам нищо, не знам, що ми лагва толкова, но... Право ме мъчи. Добре, цъкаме така кофичката. И... Опа. Сега ще е много яко да намерим диаманти. Ние ще намерим, но в другите епизоди може би. Аре бе, още една кофа, бе. Я, той не може ли от тук да взимате? Може, защото трябва да се дам до тук. Но съм тук. Аре. Това е прекалено. Това така трябва. Що съм го бъгнал тъй? Така. Накрай ще се смина. Другия край ще е захарната тръстика. Е така малко. Мъненка фермичка ще. Но после ще направим друга. Да се оставя кофата за това. Другата захарната тръстика. Имам кокъл. Си оставя в чиста за букуци. Това в чиста за букуци. Вече малко. Да. Това сега трябва ми... Фенсгейт. Правим пръчки. Страни и ето го фенсгейта. Да можем... Също трябва да направя два... не, стъмня се. Да, едното се не мокри. Супер. Но тук... Къщиката ми харесва, такова съм си направил. В смисъл, харесва ме. Какво правя, бе? Слагам това. И да, в следващия епизод ще да задавам. Ето така ще направим. Да се оставя всичко в чиста. Ето така. Снихите ще слага така. Сидуйте така. Не, това фенс ще го сложа в чиста звука, защото не трябва. Опа, навънка е цвето. И това беше от мен. The Darkness BG. Това беше от мен. Абонирайте се. Лайквайте клипа. И това беше от мен. Чао!